Лодката е с круиз контрол при силен вятър. Идеята е да плува направо. Вятъра е тика наляво, обаче тя се стреми да държи прав курс. Ето, дистанционното нищо не се пипа. Значи много вътре отиде, ще я върнем малко насам. Както виждате, вятърът е много силен, отклонява е леко наляво, но тя се стреми да дойде при мене. Но е много силен вятър. То е хубаво. Съвсем леко ще я коригирам.